Уважаеми зрители, в неделя вие сте с третата част на нашето предаване. Сега ще си говорим за нещо, което изключително ме подразни. Ако трябва да бъда съвсем честен, ситуацията в Съединените щати е ярка демонстрация за това, което се нарича лицемерие. Лицемерие, бих казал, на елитите. Не обичам класовата борба. Със сигурност тези от вас, които седят предаването, добре знаят, че моите разбирания са точно обратните. Но тогава, когато се проявява едно лицемерие в политическата и медийната среда, то не можем да не говорим за лицемерието на елитите. Какво се случи в щатите? Сигурен съм, няма вариант да не сте разбрали, няма вариант да не сте видяли протест, който отричаше избора на Байден за президент на Съединените американски щати, който прерасна в нещо като малък бунт, всъщност нахлуване в Конгреса, и общо взето така, макар и частично, рушение на Капитолия. Защо това е важно и защо то е лицемерно? Защото само преди 6 месеца, може би много хора са забравили, може би други не са, но се случваха много по-страшни неща в Съединените щати. Имаше места, в които се обявяваше автономия. Така нареченото антифа движение окупираше определени райони, подкрепени, разбира се, от Black Lives Matter движението, едно откровенно расистско движение, расистско спрямо белите хора, разбира се, завземаха части от суверенна държава Съединените щати, и тогава това нещо от същите тези медии и от същите тези политици, най-вече свързани с Демократическата партия в Съединените щати, но с световен мащаб, с либералната идеология, твърдяха, че това е нещо нормално, че това е борба за права. Борба за права. Що борба за права е да разбиеш витрините на магазините, да крадеш стоки, да нахлуваш полицейските участъци, да рушиш да рушиш културно-историческото минало, такова каквото е, да пренаписваш книги, да променяш историята. Това е огромно престъпление срещу човечеството и никой не може да ме убеди в обратното. Сега същите тези хора тълкуват събитията в Капитолия по съвсем различен начин. За тях това е удар срещу демокрацията, за тях това е поведение в ущърп на демокрацията, а онова не е. Не ме разбирайте погрешно. Това, което се случи в Съединените щати, сигурност не ми е по вкуса. Аз не одобрявам подобни действия и не мисля, че по този начин може да се извоюва демокрация. Но за мен няма съмнение. Изборите в Съединените щати бяха емблема на това как може да бъдат манипулирани и да им се влияе. И в случая не поддържам теориите на конспирацията от гледна точка, че някой е решил примерно Байден да спечели и затова така е провел изборите и нещо такова. Не, смятам, че гласуването по почта може лесно да бъде фалшифицирано и точно за това то не трябва да съществува в никакъв вариант никъде по света. Не само Съединените щати, никъде по света. Също е с всяко дистанционно гласуване. Реалното гласуване, ако щете наречете ме традиционалист, консервативен или каквото искате още, ще бъдете прави, ако използвате подобно определение, но за мен политическия избор трябва да се изразява по най-утвърдения начин. Човек да отиде и да си пусне бюлетината в кутията. За мен това е важното и така трябва да бъде. Не гласуване по постата. Истината е, че каква е гаранцията, че хората, от чието име са пуснати бюлетините, наистина са гласували по постата? Да, те може да са били, но голяма част от тези бюлетини по почтата изпратени може да са били наистина в подкрепа на Байден. Истината е, че някакси не изглежда реално при реалното гласуване претендентите да вървят сравнително наравно, като Тръмп така да има преднина, да превъзхожда, а при гласуването по почта 80% от бюлетините са в полза на един кандидат. Няма как някой да ме убеди, че това е нормално нещо. Дори да има разделение в обществото, а то със сигурност има огромно разделение в американското общество, на двата полюса. Няма всички поддръжници на единия да преобладават в единия начин на гласуване, а в другия да вървят по-равно.
Логиката е, ако прием, че едните отричат единия начин на гласуване, другите отричат другия начин на гласуване, защото и се твърди, че републиканците не одобряват гласуването по пощата, съответно за това не гласуват по поща. Окей, мога да го приема, само ако прием, че в този случай републиканците гласуват предимно традиционно, а симпатизантите на демократите гласуват по поща. Тогава без значение кой ще спечели. Един ще има огромна преднина при едното гласуване, друга ще има огромна преднина при другото гласуване. Никой не може да ме убеди, че е нормален политически процес при едното гласуване резултатите да вървят сходни, при другото да има огромна, огромна наистина преднина за единия кандидат. Това не е нормално. Всеки, който е част от дадено общество, знае, че това не може да се случи. Не е в правилата на социалното. Това доведе до онзи бунт пред Капитолия. Пак казвам, аз не одобрявам подобни действия. Разбира се, че те не са правилни и разбира се, че те няма да върнат демокрацията в Съединените щати, така както и манипулираното гласуване няма да го направи. Дори да изключим самия изборен процес, изборите бяха манипулирани още от самите медии, които фаворизираха един кандидат за сметка на другия в огромно количество. По същия начин същите тези медии, такива като CNN, внушаха, че едва ли не, всъщност виждате ли, това, което се случва в Капитолия, е престъпление. А онова, което правеха Antifa и Black Lives Matter, не било. Това да завземаш определени части в Съединените щати, да справиш държавата пред един вид гражданска, няма да го наричам война, но граждански бунт, не било. Но това пред Капитолия било. Вижте колко е лицемерно всичко, колко е абсурдно. И това са неща, които заслужават изключително внимание. Неща, които не бива да бъдат подценявани, защото, повярвайте ми, това, което гледаме там, скоро ще се пренесе и тук. Чудите се, защо тук няма гласуване по поща? Няма, но ще имаме машинно гласуване. А сега да се върнем и да си спомним какво се случи на последните избори, на които имаше машинно гласуване, онези за Европейски парламент, където така сериозно се гласуваше. Нали? Имаше машини в определени секции и така нататък. Много хора се оплакаха, че преференциите им не са отчетени. После излезна фирмата, която отговаряше за преброяването и каза, че наистина са имали софтуерен проблем и не всички преференции са отчетени. Но те, виждате ли, давали гаранция, че пък останалите гласове били отчетени. Е, обяснете ми, как са сигурни, че проблемът е бил само при преференциите, а не при останалото гласуване? Как ще мога да бъдем сигурни в това нещо? Но то не се говори, то не се коментира. Напротив, такива като президента Румен Радев, това, което правят, е да защитават едно такова машинно гласуване, да настояват. Ето, сега вече имаме избор на фирма, която трябва да изпълни това машинно гласуване. България на парламентарните избори едва ли не, нали, ще гласуваме с машини и така нататък. Я кажете ми сега, аз съм човек, който през последните 10 години пряко участва в изборите. Горе-долу смея твърдя, че познавам добре изборния процес, знам как самите секции функционират, знам как се борят резултатите, знам колко е трудно всъщност да се манипулира даден протокол, ако там има представители от всяка една формация, която участва на изборите, или от поне 2-3, защото не изключвам се купи цялата комисия, но това по-скоро е рядкост. И може да се случи в по-слабо населените места, там където някой зависи от билото едър бизнесмен или местен политик, така, връщайки ни към феодалните строеве. Но в масовия случай това е много трудно да се получи. А машините дават идеалната възможност за това. Идеалната възможност. Там кой контролира, кой как е гласувал, кой е свидетеля. Това беше един от проблемите на гласуването по пощата в Съединените американски щати. Първото е, че не се знае кой изпраща бюлетините. Тоест, примерно, аз мога да реша, да кажем, че моите роднини не искат да гласуват и аз от тяхно име да изпратя бюлетините. Това може да се случи в Съединените американски щати. Каква? И после самото преброяване на бюлетините става в пощенските секции, които след това ги изпращат на електите. Каква е гаранцията, че в тези пощенски секции, там където няма застъпници примерно кандидатите или не, и на двамата, няма някаква подмяна на вота. Няма гаранция. Също е с машините. Гласувайки машинно,
Кажете ми каква е гаранцията, че всъщност в дадена секция вота е отчетен правилно. Аз откъде я знам дали машината не е софтуерно манипулирана. И няма контрола, който може да се осъществи. Това е истината. Тезата, че хората, които броят бюлетините, преиначали нещата. Може, но има и противодействие, когато си пратиш твои доверени хора там. Да, знам колко трудно се намират такива хора, но това е начин. Това е начин в целия свят. Не е само в България, не е само в Съединените американски щати. Това е начин в целия цивилизован свят. А машинно гласуване, гласуване по интернет и така нататък, е примера с Мадур в Колумбия. И там машинно го избрах. Може би сте забравили каква е ситуацията в Колумбия, но през последните две години страната преживява гражданска война. Това се случи благодарение на машинното гласуване. Може би това е някакъв нов демократичен способ, който аз не мога да оценя, но извинявайте. Ето това е лицемерието на елитите. Понеже прав паралел, най-вече между събитията в Съединените американски щати и тези в България, поведението на Румен Радев като президент тогава, когато имаше протести преди няколко месеца в България, не ви ли изгледаше като подстракане? Вдигнатата ръка, свита в юмрук, какво точно показваше? Призивите за това да се използват най-различни средства, за да се прекрати тази власт. Нагнетяването на напрежението и ината да се гласува възможно най-скоро, без да се отчита реалната епидемиологична обстановка, ето сега тръгна да дава заден, може би осъзна, че всъщност трябва някой да понесе отговорност за това, че очевидно здравната пандемия, причинена от коронавируса, доведе до загубата на много човешки животи. И когато накараш хората да се редят по този начин в секциите, трябва да си наясно какво ще те чака. Това е един от големите проблеми. Нормално е да има страх голяма част от населението. Нормално е в деня на изборите много хора, ето го примера с Румъния, много хора просто да откажат да гласуват, осъзнайки колко е важно, осъзнайки, че това е освен право, то е и дълг граждански, всъщност да не отидат, защото ще кажат, защо аз да отивам, по-добре да си пазя моето здраве. И какво, кажете ми, каква е разликата, кога ще бъдат изборите в България? Март, април или май месец? За два месеца повече или по-малко, кое е това нещо, което ще се промени? Кое е това, което ще направи живота ми по-различен? Кое е това нещо за два месеца, което може да промени съдбата? Още повече, имайки предвид перспективата на изключително трудно формиране на мнозинство и съответно на правителство в българския вариант. И това, което сега наблюдаваме в Съединените щати, което лицемерно и политици като Макрон, Меркел и така нататък в момента едва ли не осъждат, не искам да правя прогнози, че може да се повтори България, но реална така опасност съществува. Без значение кой е победител от изборите, защото винаги ще има недоволни. А тогава, когато се вкарват изкуствени начини за възможност за гласуване, оспорването и несигурността, липсата на доверие в системата, стават все по-очебини и все по-очебини. На този фон, хубаво е да се извлечем поуките от лицемерието на елитите. Пак ще кажа, защото става въпрос за политически елити и за медийни елити. И сега замислете, същия проблем е съществували много сериозно и в България. С политическите и медийните манипулации съществува. И това е изключително тъжно. Ще дам за пример Христо Иванов, който всъщност беше едва ли не провъзгласен за нов министър-председател, при положение, че България имаше законно избрано действащо правителство, а самия Христо Иванов просто беше един медиен герой, нищо повече. В момента, според социолозите, изобщо не е сигурно, че неговата формация въобще ще прескочи бариерата и ще бъде част от следващото народно събрание, което само по себе си показва как може да се влияе на общественото мнение. За съжаление, видяхме го в една от държавите, които смятахме за символ на демокрацията, Съединените американски щати. Подобни неща виждаме в доста голяма част от Западна Европа, която също по принцип възприема за един символ именно на тези процеси. В тази връзка, за огромно съжаление, трябва да видим, че подобна опасност съществува и в България. И тя по никакъв начин не е престала да съществува. Затова, ето сега, в началото на новата 2021 година, модерно, макар че не е много вече началото, модерно да се отправят пожелания.
Аз ще завърша тази моя част. Именно с едно такова пожелание към вас, да си отваряте очите. Да поставяте под съмнение всяко нещо, което чувате, защото това е изключително съществено, изключително важно. Говоря, разбира се, от гледна точка на политическата информация, която залива медиите. Без значение кой го казва, проверяйте от няколко източника, замислете се. Така ли, иначе ни чака една предизборна кампания, която сигурно ще бъде съвсем различна от това, на което сме свикнали. Може би тя ще минава предимно в медиите и в социалните мрежи. Избирайте да контактувате лично с хората, които ще се борят за вашето доверие. И наистина разсъждайте трезво. Ако можете, избегнете машинното гласуване. Това със сигурност ще бъде доста по-благоприятен вариант. Разбира се, това може да се случи само ако има силен обществен натиск, макар че според мен може би машинното гласуване вече ще бъде неизбежно. И не забравяйте, здравия разум е този, който трябва да ни води, а не емоциите. Така нашето предаване завърши в неделя. Останете с програмата на телевизия Скат.